Значи, 50 точки от Сиван казва Яша Мероменския, кай си му сърце! Горчиво! Yes! Още всичката Ана и Живко, само бе Праленски. За най-добрия брат казваме за Киро. За най-грижовния брат. Пристигат пари за Мичо студио. Още 50 точки. И за негативни рождени казваме. От Асен Въжето и Ангелина пристига на оригинална пара. Поздрав само за Киро и Силвета и най-вече за ден и рожденника. Стоян и Наса, още 50 точки казва за най-добрия войчо. Но казва, ти не си нейния войчо, ти си нейния татко! От Батко Вало и кака Неделка пристигат пари за Необе. Неделка казва за Киро, за своя брат и най-вече за рожденика за Дени. От Неделка и Вало е на оригинална пара. И Киро казваме барече яке на всяке специално. Миске! От Теми, още 50 точки и от Терик за своя татко казва, няма такъв! Каже Кировски! От Неля Райва пристига на оригинална пара за Киро и за неговите двама силна, за Денис и за Сами. От Неля Райва една пара пристига. Значи, поредните 100 точки. Сега ползваме лично от Бата Киро за цялата фамилия, за всички гости, които са уважени. Братовчети, братовчетки на чичуците, лелите, да се чувстват поздравени всичките. И за комшите. Айде ли обентарева! Шоу! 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 Още 50 точки, само за татко Киро, за принца, за рожденика и за всички момши. Още на бара от Асен и Милена, специално за Киро, за Силвето, най-вече за Дени, за рожденика, от комшиите! Обелчо и Ема пристигат още пари. Поздрави специално за рожденика, за Дени, за неговите прекрасни родители, за най-добрите комши от Белчо. Яша бе Киро. Айде Бошко! От Хената Любка и Чичангел само за Киро и за рожденика. От моето братче от нас и от Елена пристига една оригинална пара, казва специален поздрав само за виновника, за рожденика, за Дени и за неговите прекрасни родители. Леобе! От ето данча, още пари пристигат само за Киро и за рожденика. Яша Марто! Ladies and gentlemen, 100 точки от Стамен и цялото семейство. Поздравай само за Киро и за неговото семейство и най-вече за Денис, рожденик от Стамен! И така, от ранчите си още поздрави само за най-годиния татко за Киро и за рожденика Денис. Айде, Любе! И така, една пара пристига от Милан и Емилия, поздравай за рожденика и за неговите родители, за Дени специално. Само значи 50 точки пристигат от моето братче от Марта и от Пепа. Казва специален поздрав първо за виновника, за рожденика, за Дени, после за неговите родители и за всички приятели, за всички гости, за комшиите от Марто. Айчи!
От Кирогаса за всички души. Улица Краставица. Кирогаса. Пристигат още 50 точки от Чоко и от Драгана. Поздрав за Киро и Силвето. Най-вече поздрава е, разбира се, за Дени и за рожденика и за всички комши от Чоко. Най-силната улица Краставица. Я шалеове! Няма такива! Още 100 точки от Киро Самопрева. Яшаме човеке! И още 50 точки от Киро и Сюзи за рожденика и за своите братчи за Киро. И още 50 от Сами казва. Значи, Сами казва, това е моя татко, баща за милиони. Яше и Мозге! От саме специално за всички деветки. От Киро само за моите принцеве, за тенис и за Сами. Сърцето на тати и гордостта и лично. От рожденик още 50 казва за моя татко и от Сами. Това е баща на милион. Един е Киро! И така! От Сашо Чунгура и от жена му 50 точки пристигат. Поздраве за Дени, за рожденика от Чунгура специално и от Киро и Силвето за нашия брата Сашо Чунгура и поздрава! Най-много за рожденика! Айде Мошко е чунгуренски! Браво, браво, Яша Киро.